Hajde! Hajde! Dovedite ne, rebjata! Da ste živi, da ste zdravi! Por šum da iskarčite, sto da si vrnete! Eli, da ste živi! Da sme kasmetli! A vi kasmetli! Da ste živi! Da nas ne mislete! Hajde, bo! Do skoro vizene! Do skoro vizene! Vrata se smo kasmeti! I da se paziš, čuli? Pa kada se vrnete, lehke koje će nam pravim! Ej, momčeta! Pa dobar čas, momčeta! Po bodro, po bodro! Potrebno je da se dođe! Potrebno je da se dođe! Idete se ujednete u nebo! Opci razdala! Razdala! Daj Kajrlija! Daj Kajrlija! Znači, kaži i mene da slušam. Tuga da obećaj pred tebe. Mene da služiš i sve okolo mene si. Ne boj se, aš glavata si davam, nema ko sam da padne. Ne boj se, ve! Dovište me! Ej, dovište me! Otvarajte očite na korata! Nije ste nas sigurno! Na slobodno! I mnogo se pazite! Сега си охвала, ма. О, Божки! Тога, тога, не! Какво ми направил ви? Майче си! Ама защо? Айде! Защо го спрашам, ма? Чакайте! Там ще обясни защо. Не прича, не капри! Айде! Ма защо? Айде! Чакайте! Аз искам тук, тук да обясна! Чакаме, там ще обясни защо. Чакайте! Момент! Какво правиш ти тук, бе? Ами, какво се прави тук? Марш навън! Документи! Те е верно. Полека, господин старши, аз съм болен. Обискай го. Слушам. Няма нищо. Килъв е, господин Павлис. Къде си тръгнал с тая кила, бе, Серсем? Мамо му и служба. Лична карта? Ти? Лична карта? Минавай. Я чакай. Чакай! Стой! Стой! Никой да не върда! Той за тук е правен. Кой той е? Не знам. Ти кой си бе? И той не знае. Паднал от нивето на една гара.
ушил себе ръчно кубовче. Пълновалицата забравила и кой е и на къде отива. И колкото по-го питат, по-си трае. Тум. Дама, моят биет е по-мръсен. Първо бия, после питам. Почетам! Той се пази като бременна. Казвай! Колко ли стана часа? Все едно. Ей ги! Здравей! Здрасти! Добре дошли! Деца. Добре намерили! Нека сте, деца! Соколи се вие, деца! Чекайте, да! Чекайте да си кажем приказката, де! Полиция ли дойде? Абе, у нас още не е. Може и да не дойде тук. Ама вече са напълнили салата. Много богат си, изсипал много нещо, ей. Да го почакаме още. Пак ако не дойде... А, Осандо, аз имам пълно доверие. Няма да дойде само, ако е арестуван. Иначе земята ще изкопа, ама? Лошото е, че не можем да се върнем горе. Какво връщане, бе? С него утихна. Рекат ли да направят хайки, все едно сами да ги заведем горе, ама да не става. Слушай сега, какво? Ще говориме с бай Младен. На, апнете, деца. Може пък Сандо да дойде. Още има дежда. Айде пак. Вътрята ме завербува другарка на име Виолета. Ако я видя, ще я позная. Вътрята попаднах по собствено желание пролетта на тази година. Вътрята притежава широка еташка мрежа. Числеността на отряда ми е неизвестна. Числеността на втора чета е 32. Пътя не мога да го опиша. Мога да го покажа. Болен съм. Докторът опита да ми лекува, няма подобрение. След като ми снабдиха с тези фалшиви документи, ме пратиха да се лекувам. Все едно е дали ще опиша пътя или ще го покажа. По-добре да го покажа. Водихте ли го при уния да познае някого от тях? Добре. Ами ако нахълтат и тук и започнат арести и претърсвания насред площада, колкото е крепост, толкова е и клопка. Никаква надежда за пробив. Ами ако не дойдат? От тук по-сигурно в цялото село нема. Ако не дойдат? Ами ако дойдат? Добре бе. Що нещете у нас? Къщата е сгодна. И пълна с деца. Ще пробваме у Баджарак. И неговата е накрая татък под лозата. Как върви почивката, а? Я внимай. Който го познае, да си убира дърмите и да изчезва. Айде, че ме омръзнахте. Ей, ама какви сте хора, бе? Ама ей, толкова не ви разбираме. Защо го едете този бой, бе, идиоти? На какво се надявате, да мълчите като пукали? Не разбирате ли, че ние сме държавата, бе? Всичко у нас, бе! Всичката са у нас, бе! Ей, сега тръгваме и до крак ще ви избиеме! Цялата червена зараза, бе!
пълна дезинфекция, бе! Нещо май не им се вярва. Ти! Ти, бе! Не го познавате. Да, ама той ще ви познае. Не мене, там ги е дай! Всеки по-отделно! При кого отсяда бандата ви? Кой от тях ви снабдаваше с храна? Кой? Кой? Бремса, не съм вербува, другарка ми име Виолета. Ако я видиш, ще я позная. В отряда попаднах по собствено желание. Пролетта, числеността на отряда ми е неизвестна. Четата дома в Землянка. Пъти не мога да го опиша. Мога да го покажа. Мога да го покажа. Мога. Мамо. Казвай, кой? Боже, да. Опита да ми стикува. Болен съм. Казвай. Не го пипай. Животно! Скот! Ей, колко ме мрази. Ей, сега ще ме причука. Бъде? Чакай! Не мърдай! Към салата! Бързо, принесете го! Какво тяпа тебе? Бълбон! Камиона! Пали камиона! Ей, мало господ! Вчера ме би като топан. Защо закъснех да му се тръпнем в коридоро? Жешкото, жешкото! Истина. Айде, айде върви де. Марине! Другой командир, гласове. Какви гласове? Долу, от към дерето. Първо отделение да вземе позиция над Землянката. Бързо! Всички останали! Бойна готовност! Вярвате ми, кокони, не залягате ли си мокри шинелите? Къде сухи шинели на мокри гащи, мой? Загражда ти на шинели!
са граждани! Предайте се, ще не оставим живи! Чувате ли? А? Хайде! За какви не взимате, бе, сърсеми? Ай, лати на санде! Що спрахте, бе, кретени? Мамицата ме върсне, чопанска! Що ти требеше, бе, дете? Па ти се не бой, мога ти се размине. Обруча, загубили сме. Только внезапный удар спасет нас, дофины. Что будем делать? Хайде! В атака! Застреляй его! Вторая рота! Вторая рота, поймай на горе! Иванов, тряси города! Зони за сили огъня. Ей сега. Има ли топла вода? Ела, ела. Има, има. Влизайте, влизайте. А, здрасти. Здрасти. Дай ли го в чай? Пи. Разказвай сега. После. Вена, трябва да тръгваме. Вена, за теб е вече опасно в града. Щабът реши да се качиш горе с нас. Готова съм. Ма как сега? Тя не може да ходи. На, обуй моите. То не може така. Е? Благодарим за всичко. Добър път. А, довиждане. Слушай, ако се съмне из път, ще хващаме с тях. Може да е за ден, за два. Ако се обади Дафин или Байко Миланов, ще му кажеш къде сме. Само на него лично, на никой друг. Добре. Разбери? Да. Байко няма да се обади. Отваряй, полиция!
Потихо ще събудите лицата. Професия, госпожо. Къде е мъжът ти? Мъжът ми е в града, утре да боядисва кожи. Подходящо време е избрал. Често ли боядисва кожи? А сега да не заведеш. Аз посред нощ от къща не излизам. Анабас. Пусни! Пусни ме! Пусни! Малко се сърди. До сега трябваше да сме тръгнали. Хайде, ма. Обличи се по-топло. Ма чакайте. Къде ще ме водите посред нощ? Той път ти ще не водиш.